Симеон Мечев напредва. Удар от Симеон Мечев. Хубаво изпълнение. Гол! Берое повежда. Густаво Гусато можеше да извади този удар, но не го прави. Симеон Мечев в 54-та минута открива резултата. Не трябва да бъдем никак изненадани от това, че далечната дистанция е тази, от която Мечев се разписва, за огромно разочарование на Саши Ирич. И ето, че Симеон Мечев и неговият удар се оказват фактор